И нека този поздрав да звучи много специално от Алисия. Като поздравява своя съпруг Румен наказателя, най-якия, най-силния, с най-голямото сърце. За най-добрия татко, за най-добрия съпруг. За Румен специално! Нека да е жив и здрав! За мене чувам да говорите, бил съм тарикат, но забравяте. Всичко съм постигнал, сам съм се издигнал до върха и ми завиждат. Жена ми е до мене винаги, децата ми са умни и добри. Румен наказателя ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, коли си имам, от нищо нямам нужда в този свят. Имам жена, къща, палати, най-красивите деца. За мене чувам да говорите, бил съм тарикат, но забравяте. Всичко съм постигнал, сам съм се издигнал до върха и ми завиждате. Жена ми е до мене винаги, децата ми са умни и добри. Ризата ви показа, на всички ви доказа,